to his casket. Въпросът е кой ще превежда. You'll be all right, Thursday? Yes, yes. Да ме благословите в това служение за първи път. Добре, моля Господи, бъди с нея. Щом си достиг, вече си благословен. What you can't remember, Gosha can help you with. Ако нещо не се сетя в момента, Гоша може да ви преведе. Well, this week, of course, we're leading towards Passover. Тази седмица ние ще имаме Passover. Pascha. Pascha. It'll be next Sunday. Това ще бъде следващата неделя. And then, of course, the Sunday after, you celebrate the resurrection. И след това ние ще честваме Възкресението. So, I wanted to talk to you about some of the events that lead up to the resurrection. Искам да ви говоря за някои събития, които ни довеждат до Възкресението. So we have to talk about Passover, Pesach. Сега ще говорим за Пасхата. And we have to talk about crucifixion. И трябва да говорим за разпятието. Now, we're going to look first of all in the Gospel of John. Първо нека да погледнем Евангелието на Йоан. Now the Gospel of John is organized to help you understand what's going to happen. Организирано така, че можем да разберем какво ще става. So if you'll start by reading verses 7. 11:7-8. А след това казвам на учениците, отидем пак в Юдея. Казаха му учениците, учителю, сега юдеите искаха да те убият с камъни, а пък и пак ли там отиваш? Исус отговори. So, hopefully you remember that the previous time Jesus went to Judea. Вярвам, че вие си помните, че предишния път, когато Исус отиде в Юдея, the leaders had developed a plot to kill him. Те бяха направили един заговор да го убият. And as a result of this, Jesus and his disciples went north to Galilee. И преди това той отново тръгна към отиде в Галилея. And Jesus has been preaching in the Galilee region. И той там благовестваше в този район Галилея. But now Jesus has heard the report that Lazarus is sick. Обаче той чува това, че Лазар не е добре и трябва да се върне. And so he's preparing to go down to Judea. И той в момента се готви да слезе долу в Юдея. Now you should remember that Lazarus lives about 8 kilometers east of Jerusalem. Може би си спомните, че Лазар живееше някакви 8 км източно от Йерусалим. In those days it was called Judea, now you call it the West Bank. В тези дни Юдея, което се казва, сега е западния Йерусалим. Yes. We'll read verses 11-16. 11:16. Това изговори и после им каза, нашият приятел Лазар заспа, но аз отивам да го събудя. Учениците му рекоха, Господи, ако е заспал, ще оздравее. Но Исус бе говорил за смъртта му и те мислиха, че говори за почиване в сън. Затова Исус тогава им рече ясно, Лазар умря и заради вас радвам се, че не бях там, за да повярвате. Обаче нека да отидем при него. Тогава Тома, наричан Близнак, каза на съучениците, да отидем и ние за да умрем с него. So Jesus could have gone immediately to see Lazarus. Исус би могъл веднага да отиде да види Лазар. But he didn't do that. Но той не го направи това нещо. If he had gone immediately, he could have healed Lazarus. Ако беше отишъл веднага, той щеше да Лазар щеше да оздравее. But he waited until after Lazarus had died. Но той изчака докато Лазар умря. Because Jesus needed Lazarus to be dead so he could explain things to his disciples. Защото Исус искаше, трябваше Лазар да умре, за да може да покаже това, което е в него. The story of Lazarus is to prepare us for the death and resurrection of Jesus.
Достойното на, на Лазар е да подготви нас на, за този период на, на смърт и на възкресение. Now, when he first talks to his disciples about the death of Lazarus, когато той за първи път говори своите ученици за смъртта на Лазар, he says, Lazarus has fallen asleep. Той каза, всъщност Лазар заспа. And of course, the disciples misunderstood what he meant by this. И понеже учениците неправилно разбраха това, което той им каза. And your Bible says the disciples said that if he's fallen asleep, then he will be healed. И всъщност те очакваха, че той ще бъде изцелен. Well, actually, I think your Bible uses И Библията каза, ще оздравее. But the Greek text there uses the word for salvation. Но това е The Greek text there uses the word salvation. Гръцкият текст използва думата на спасение. Because you remember that in Greek the word for salvation and the word for healing and the word for deliverance is the same word. Защото на гръцки сигурно знаете думата за освобождение, за изцеление и за спасение е едно също. But Jesus wanted to remind them that death is a temporary situation. Исус искаше да напомни, че смъртта е временна ситуация. After death, everyone will be resurrected. След това всеки ги ще бъде възкресен. So we talk about falling asleep instead of dying. Така че той говореше за спиване, а не за умиране. And of course this concept of resurrection comes originally from the book of Job. И тази идея за възкресение идва от книгата на Йов. And so it was a normal teaching among the Jews. И това е било нормално учение между юдеите. But when the disciples said, if he's fallen asleep, he will be saved. They were also giving us a deeper truth. Because it is only through death that salvation comes. Защото единствено чрез смъртта идва и спасението. This is true concerning the death of Jesus. Това е истина по отношение смъртта на Исус. We see this in the Old Testament with the death of the Lamb, not necessary for salvation. Това виждаме в Стария Завет за смъртта на Авраам. Yes, in the Old Testament. В Стария Завет смъртта на Агнето за спасение. We also see that this is true in our own lives. Това също виждаме, че е вярно и за нашия живот. Salvation for us also requires death of our old man. Спасението за нас изисква смърт на стария човек. We have to put to death our old man so that we can live for God. Ние трябва да умъртим стария човек, за да можем да живеем в Господ Исус Христа. So Jesus tells him, Lazarus is dead, now we're going to Jerusalem. Затова Исус им казва, Лазар е умрял и ние сега отиваме в Йерусалим. And he says, the reason for this is so that you will believe. И също причината е за да могат те да повярват. Well, Thomas did believe. Томас повярва. But Thomas believed they were going to die. Но той повярва, че ще умре. But that wasn't what Jesus wanted them to believe. Но това не беше, което Исус искаше да вярват. What Jesus wanted them to believe was that there would be a resurrection. Това, което Исус искаше те да повярват, е, че ще има възкресение. If you read verses 38. 38-39. Исус, като тъжеше пак в себе си, дойде на гроба. Беше пещера и на нея бе привален камък. Исус каза, отместете камъка. Марта, сестрата на умрението, каза, Господи, смърди вече, защото е от 4 дни в гроба. Каза и Исус. So now the events that are going to be told to us are to prepare us for what's going to happen for Jesus. Събития, които сега ще разискваме, ни подготвят да видим какво става с Исус. You remember when Jesus was praying in the Garden of Gethsemane? Спомните си, когато Исус се молеше в Гециманската градина. This was just before he was arrested. Това беше малко преди да бъде арестуван. It says that he was praying in agony and sorrow. Се казва, че той се молил в една агония и в мъка. Now it's saying the same thing here. По същия начин се казва и тук. It says Jesus was groaning when he prayed. Казваше, че той тъжеше пак в себе си. Now the Greek uses a very strange word here. Гръците използват много странна дума тук. Because when there's thunder from the sky, защото когато има гръмотевица от небето, they use this word. Те използват точно тази дума. They're saying the sky groaned. Казва, че небето гърми, мучи.
We don't usually say things that way. Ние не казваме същото по този начин. But that's one of their expressions for thunder. Всъщност това е един от техният израз за гръмотевица. So the text really is saying Jesus thunders within himself. Така че текстът казва наистина в Исус има тази буря, това гръмотевично усещане. Now it's telling us this to prepare us for what happens later. И всъщност това ни казва какво ще стане след това. Now Jesus cannot be groaning in himself because of Lazarus being dead. Исус не може да има това усещане реално в себе си, когато Лазар е починал. Because Jesus knows Lazarus will be resurrected. Защото самият Исус знае, че Лазар ще бъде възкресен. So we have to think that Jesus is looking forward to the time when he's going to die, and that's why he's groaning. И всъщност той си представя времето, когато той самия ще трябва да умре, и усещане на гръмотевично вътре той го е чувствал. Now you remember that Jesus was buried in a cave. Sorry? You remember that Jesus was buried in a cave. Знаете, помните, че той беше също погребан в пещера. And here we're told that Lazarus is buried in a cave. И нас тук ни се казва, че Лазар също е погребан в пещера. There was a стоун put over the mouth of the cave where Jesus was buried. And there was a стоун put over the cave where Lazarus was buried. И по същия начин и пред пещерата на Лазар. So you see, there's a preparation for us for what's going to happen. Значи виждате, има една подготовка за нас да знаем какво ще се случи след това с Исус. You remember when the women came to the tomb of Jesus? Знаете, че когато те дойдоха жените пред гроба на Исус, they said, who's going to take away the stone? Те самите казаха, кой от махнал камъка? But we see here that a command of Jesus was take away the stone. Тук чуваме заповед на Исус, махнете камъка. Let's read verses 40 through 44. 40-44. Каза и Исус, не ти ли рекох, че ако повярваш, ще видиш Божията слава? И тъй, отместиха камък. А Исус повдигна очи нагоре и рече, Отче, благодаря ти, че ме послуша. Аз знаех, че ти винаги ме слушаш, но това казах заради народа, който стои наоколо да повярват, че ти си ме пратил. Като каза това, извика със силен глас, Лазаре, излез, умрелият, излезе с ръце и нозе, повити в саван и лицето му забрадено с кърпа. Исус им каза, разповийте го и оставете го да си иде. Now Jesus tells them when Lazarus is resurrected, they will see the glory of God. Исус им каза, че когато на Лазар бъде възкресен, те ще видят славата на Бога. The glory of God is always revealed in resurrection from the dead. Славата на Бога винаги се открива в възкресението на мъртвите. But there's also a second type of glory that it's talking about. Но има още втори вид слава, за който той говори. You remember that when Jesus was resurrected from the dead? Спомнете си, когато Исус беше възкресен от мъртвите. He had a different type of body. Той имаше друг вид тяло. We call it a glorified body. He could eat food. Jesus could eat food. He could start a fire and make breakfast for his disciples. But he could walk through walls. That's a glorified body. And when we are resurrected, we will have a glorified body. That will be a body that glorifies God. Jesus prays a prayer here. And the prayer is very important. И тази молитва е много важна. Because he prays for the Father to resurrect Lazarus. Защото той се моли на Отец да възкреси Лазар. This is so that when Jesus is resurrected, we know who resurrected him. Така че когато Исус беше възкресен, ние знаем кой го възкреси. And you see, when he prays, he says, I'm praying this so that the people here can hear this. И затова той казва, аз се моля тук, защото хората, които са около мен, да могат да чуят това, тази моя молитва към Тебе, Отче. See, if Jesus didn't pray this prayer here,
Ако Исус не беше се молил с тая молитва, we would have no proof of who resurrected Jesus. Ние нямаше да имаме това доказателство кой възкреси Исуса Христа. But because we know the Father resurrected Lazarus, тъй като знаем, че Отец възкреси Лазар, we also know then for the Father resurrected Jesus. Ние също знаем, че Отец възкреси Исуса Христа. If you read verses 45-50. Тогава мнозина от юдеите, които бяха дошли при Мария и видяха това, което стори Исус, повярваха в него. А някои от тях отидаха при фарисеите и казаха им какво бе извършил Исус. Тогава главните свещеници и фарисеите събраха съвет и казаха: какво правим ние? Защото този човек върши много знамения. А ако го оставим така, всички ще повярват в него. И римляните, като дойдат, ще отнемат и страната ни, и народността ни. А един от тях на име Каиафа, който беше първосвещеник през тази година, им рече: вие нищо не знаете, нито помисляте, че за вас е по-добре един човек да умре за идеята, а не да загине целият народ. So now the resurrection of Lazarus was a sign that caused many to believe in Jesus. Така че възкресението на Лазар беше знак много да повярват в Исуса Христа. And this also prepares us for the fact that the resurrection of Jesus, и това подготвя за факта, че възкресението на Исуса Христа, becomes the sign through which people believe that Jesus is the Messiah. Е знак, чрез който хората могат да повярват, че той Исус Христос е Месията. Now Caiaphas was the high priest for that year. Каяфа беше първосвещеник тази година. He actually was not a high priest. Той всъщност не беше първосвещеник. He was appointed by the Roman government. Той беше назначен от римското правителство. You remember that the requirement in the scriptures that a man is high priest for life. И знаете, че според писанията първосвещеникът е за цял живот. But that Roman government sold the high priesthood to the highest bidder every year. Но правителството продава първосвеществото всяка година. But because of his position, he still spoke the truth. Но поради своята позиция Каяфа говори истината. He said one man must die for the nation. Той каза един трябва да умре за цялата нация, целия народ. And we know that Jesus died for the nation. И знаем, че Исус умря за цялата нация. In fact, Paul says all Israel will be saved. Така и също и фактически Павел каза, Израел ще бъде спасен. Of course, Israel is in a covenant, and so they have a covenant salvation. Защото Израел е в завет и имат заветно спасение. You have to have individual salvation. Всеки един трябва да има индивидуално спасение. So that you can come into the covenant. За да може всеки един да влезе в този завет. Now Caiaphas was concerned that the Romans would take away the nation. Каяфас се притесняваше, че римляните ще they would take the nation. Ще вземат нацията. And of course his fear was well founded. He had a reason for this fear. И той имаше причина за този страх. Because just a few years later the Romans did come and take away the nation. Защото преди няколко години римляните наистина взеха тази нация. Превзеха. Let's go to verse 55. 55 стих. А наближаваше юдейската Пасха. И мнозина от провинцията отидаха в Ерусалим преди Пасхата, за да се очистят. И така, те търсиха Исуса и стоейки в храма, разговаряха помежду си. Какво ви си? Как ви си ви? So now John starts a very detailed story about the last week of Jesus. John започва една подробна история за последната седмица на Исус. And now we are 8 days before the Passover. И всъщност ние сме 8 дни преди Пасхата. It was necessary for Jesus to go to Jerusalem 8 days before the Passover. Беше необходимо на Исус да отиде в Ерусалим 8 дни преди Пасхата. Because in order to celebrate the Passover, you had to be clean. Защото за да празнувате Пасхата, трябва да си очистен. But the Bible says that anybody who's gone to a gravesite, и Библията казва, че всеки един, който отива на място gravesite, yeah, to the grave, to the grave, в гробищата, yeah, they become ritually unclean. Те всъщност са нечисти. Yes. And so they have to go to Jerusalem to go through the ritual of purification. И затова те трябва да отидат в Ерусалим, за да получат истинското пречистване. And this process takes 7 days.
И този процес отнема 7 дни. So if you're going to celebrate the Passover, you've got to go to Jerusalem 8 days before the Passover. Ако трябва да празнувате Пасхата, трябва да отидете 7 дни преди това, за да получите това очистване. What did Jesus do as soon as he came to Jerusalem? Какво направи Исус, когато влезе в Ерусалим? Помните ли? Очисти храма. That's right, he went to the temple. Той отиде в храма. Очисти храма, да. That's right. Храма и го очисти. Yes. Изгони търговците и животните. That, you remember this is this, it's recorded in Matthew, Mark, and Luke. Това е в Матей. And Mark and Luke. И в Марк. И в Лука. The first thing Jesus does is he cleanses the temple. Първото нещо, което Исус направи, той очисти храма. He cannot be cleansed by a temple that's unclean. Той не може да бъде очистен в храм, който не е чист. So he has to cleanse the temple so he can go through the ritual purification. Така че трябва да храмът да бъде очистен преди това и след това вече да има очистването на хората. So he casts out the money changers and the sellers of amulets. Той изгони всички обвинители на пари. Now, there were many people who thought the temple was unclean. Много хора имаше тогава, които виждаха, че не е чист храмът на Бога. You remember there's a group of Jews called the Essenes. Спомни се, че имаше група хора, които се наричаха Essenes. Do you know the name for Essenes? These are the people who live down near the Dead Sea. They had the Dead Sea Scrolls. Скрижалите от мъртвите. Свитъците. Част от Yes, it's one of the sects of the Jews. Част от юдеите. You remember there's the Pharisees? Фарисеите. There's the Sadducees. Имало са фарисеи. Иродиани, фарисеи, есеи. Есеи. That's the word we're looking for. Есеи. They never went to the temple. Because they said the temple's unclean and if we walk into the temple we'll become unclean. Защото и сега казват, че храмът не е чист и ние няма да влезем вътре, защото ние също да ще си влезем. Jesus said, yes, the temple is unclean. И Исус също каза, да, не е чист храмът. But it is the house of God. Но това е дома на Бога. So therefore the responsibility is to cleanse the temple. Така че отговорността е да бъде почистен този храм Божий. After Jesus has cleansed the temple, now he goes a few kilometers to the east to see his friend Lazarus. След като той почисти дома Божия храм, тогава той отиде при Лазар, някъде 8 километра от Русалим. Now if you read John chapter 12, verse 1 or 2. John 12:1. It's hard to do that with names, I know. На 6 дни преди Пасхата, Исус дойде в Витания, където беше Лазар. Когато той възкреси от мъртвите. Там му приготвиха вечеря и Марта прислужваше. А Лазар беше един от тези, които седяха с него на трапезата. Тогава Мария. That's fine. So now we're 6 days before the Passover. Така че имаме 6 дни преди Пасхата. And Jesus has gone to visit Lazarus. И Исус вече отишъл да види Лазар. And there he has a dinner. И там вечерята. And there's Jesus and his disciples. Исус и неговите ученици. And Lazarus and Mary and Martha. И също Лазар, Мария и Марта. And in many ways this dinner is to prepare us for the last supper of Jesus. И в много отношения тази вечеря ни подготвя нас за последната вечеря на Исус Христос с ученицата. If you read verses 3-9. 12:3-9. Тогава Мария, като взе 1 литър миро от чист и скъпоценен нард, помаза нозете на Исуса и с косата си изтри нозете му и къщата се изпълни с благоухание от мирото. Но един от учениците му, Юда Искариотски, който щеше да го предаде, каза, защо не се продаде това миро за 300 динария, за да се раздадат на сиромасите? А това рече не, защото го беше грижа за сиромасите. Крадец и като държеше касата, вземеше от това, което пускаха в нея. Тогава Исус рече, оставете я, понеже го е запазила за деня на погребението ми. Защото сиромасите всякога се намират между вас, но аз не се намирам всякога. Голямо множество от удените узнаха, че е там и дойдоха не само заради Исуса, но за да видят за Лазар, когото възкреси от мъртвите.
Now, Mary didn't realize the significance of what she was doing. Мария не разбираше значимостта на това, което тя вършеше. She poured this ointment on Jesus' feet because of joy for her brother's resurrection. Тя изля това миро върху нозете на Исус, понеже беше много радостна, че Лазар е възкресен. But God had arranged these events. Но Бог беше подредил тези събития. He's still trying to prepare the disciples for the resurrection of Jesus. Той се продължава да подготвя учениците за възкресението на Исуса Христа. So Mary washes Jesus' feet. Така че Мери наистина умива нозете на Исус. What does Jesus do? Какво Исус направи? He washes his disciples' feet. Той умива краката на своите ученици. He says here Jesus that Judas Iscariot was the thief. Ами той казва, че Юда Искариотски е крадец. Is to prepare us for what's going to happen at the Lord's Supper. Да ни подготви какво ще стане на Господните вечери. He talks here about 300 denarii. Той говори за 300 динара. But that's to prepare us for the 30 pieces of silver. Но това всъщност е да подготви за 30 сребърника. You see, all of these things are written to prepare you for what's to come. Така че всички тези неща са написани за нея, за готви, за това, което ще дойде, ще стане. 10-15. А главните свещеници се наговориха да убият Лазар, защото поради него мнозина от юдеите отиваха на страната на Исуса и вярваха в него. На другия ден едно голямо множество, което бе дошло на празника, като чуха, че Исус идвал в Ерусалим, взеха палмови колони и излязоха да го посрещнат, викайки: Осанна, благословен, който иде в Господното име, Израелевия цар. А Исус, като намери едно осветено го, според както е писано: Не бой се, дъщери Сионова, ето твоят цар иде, възседнал на осле. Now we are 5 days before the Passover. И сега сме 5 дена преди Пасхата. All the way through the Gospels we see the story about kings. Във всичките писания ние виждаме историите за царете. It starts out with the wise men going to the king and saying, where's the new king who's been born? Започва се с мъдреците, които отиват при царя и казват, къде е новорождение? Jesus talks about the kingdom of God versus the kingdom of Satan. Исус говори за кралството, Божието кралство, царство. Versus the kingdom of Satan. И това е кралство на Спасение. На Сатана. Kingdom of God versus kingdom of Satan. И това са на Божието царство и царство на Сатана. We have this, there's these two rival kings and two rival kingdoms. Now, let's just go from Genesis 36:1. Look at the video of Genesis 36:1. We're just going to look at one statement in here. Тези са сведенията за Исав, който е Едом. Okay, it says Исав is Edom. Казва се Исав е Едом. Okay, we can go back now to John. That's a very important statement in the Bible. Това е много важно изказване в Библията. You remember there were two brothers. Помните, че имаше два брата. There was Jacob and there was Esau. Исав. And even when they were in their mother's womb, they were fighting with each other. Now, Jacob becomes the ancestor of the people of God. Esau becomes the father of the Edomites. And Herod was an Edomite. Herod was from Edom. He was an Edomite from Edom. Edom. He wasn't a Jew. He wasn't a Jew. No, Herod was not a Jew. Той не беше юдей. Herod had been appointed king. Ирод беше поставен за цар. But he wasn't a Jew. Но не беше юдей. The Romans had taken away the Jewish king. Римляните бяха взели
царство на евреите. And they had brought in a king who was a descendant of Esau. И бяха поставили крал, който е от потомък на Исав. So we have here now two kings. Така че сега ние имаме двама царе. We have Jesus the king. Имаме Исус краля. Who is the descendant of Jacob? Който е потомък на Яков. We have Herod the king. Сега имаме Ирод крал, цар. He is the descendant of Esau. Той е от Исав потомство. See, the fight that started in the Old Testament is still going in the Gospels. И виждате битката на Стария Завет започва и тук вече продължава. Jesus was the king who was humble sitting on the donkey. Исус беше краят, който беше смирен и върху малко осле. Herod was the king who was proud. Ирод беше царят, който беше горд. He was sitting in the palace. Той беше в палата, двореца си. And surrounded by the Roman troops. И беше заобиколен от римски войници. And I'll tell you, we still have the two kings. И все още съществуват тези двама царя. There's the king who is proud. Царят, който е горд. And there's the king who is humble. И царят, който е смирен. And every Christian is either proud or humble. И всеки един християнин е или горд, или е смирен. If you're proud, you're an enemy of the cross. Ако вие сте горди, вие сте отпиращата. If you're humble, ако сте смирени, then you can be a member of the kingdom of God. Тогава сте член на Божието царство. When you read John 12, 16 through 18. John 12, 16. Учениците му отначало не разбраха това, а когато се прослави Исус, тогава се спомниха, че това бе писано за него и че това му бяха сторили. И народът, който беше с него, когато повика Лазар от гроба и го възкреси от мъртвите, свидетел също за това чудо. По същата причина го посрещна и народът, защото чуха, че е извършил това знамение. Now, John stops the story for a moment. Йоан спира разказа му за момент. He says the disciples didn't understand what was happening. Той казва, учениците не разбираха какво става, какво се случва. John is also talking to us. И Йоан също се говореше на нас. He says make sure you understand what's happening. Той ни казва, трябва да сте сигурни какво става. You know, sometimes we can live in the midst of the fulfillment of prophecy and not realize it. И наистина понякога може да живеем в същината на пророчеството и да не може да разберем какво става. This past week I was reading an article written by the head of a denomination in the United States. Четах миналата седмица една статия от една деноминация в Щатите. And he said, I don't know whether the nation of Israel has anything to do with biblical prophecy. И там в тази статия се казва, че аз не знам дали еврейската нация има нещо общо и дощо с пророчеството. He's living in the midst of the fulfillment of prophecy and doesn't know it. Той живее точно в средата на пророчеството. На изпълнението на пророчеството. На изпълнението на пророчеството. And we can be like that. И той може да бъде като тук. The disciples were men of God. Учениците бяха мъже на Бога. But they were still not understanding the prophecy as it was happening. And we are living in times of prophecy. We are seeing things in the Bible that are happening. And sometimes we're missing the events. I'm telling you this because Jesus said that before he comes back, he said there'll be famine. Той каза, че ще има глад. There'll be droughts. Ще има суша. There'll be wars. Ще има войни. And I will tell you, we are seeing those right now. И аз ти казвам, че вие трябва да ги виждате сега. Сега става. Why don't you read verses 23 through 26? 23-26. А Исус в отговор им казва, дойде часът да се прослави човешкия син. Истина, истина ви казва, ако житото зърно не падне от земята и не умре, то си остава самотно, но ако умре, дава много плод. Който обича живота си, ще го изгуби, а който мрази живота си на този свят, ще го запази за вечен живот. А ако служи
някой на мене, мен нека последва. И където съм аз, там ще бъде и служи пътни. Който служи на мене, него ще почете Отец ми. Now, the reason that a grain of wheat can produce 30, 60 or 100 fold. А причината защо едно зрънце житно може да даде тонове след това. Well, specifically though, the Bible says that it produces 30-fold, 60-fold, 100-fold. The reason it can do this is because first it dies. Death is the key to serving God. As we die to our self-will, когато ние умираме по наша си воля, then God can resurrect us to do His will. Когато ние умрем за нашата воля, за нашата собствена воля, когато ние умрем за нашата собствена воля, умрем за себе си. Спрямо нашата собствена воля, тогава then God can resurrect us to do His will. Тогава Бог може да ни възкреси, за да върши своите си дела в нас. If we live this life doing what we want, ако ние живеем този живот и да правим каквото ние си искаме, if we're serving our own pleasure, ако ние си служим на своите си удоволствия, then we will be the enemy of God. Ние тогава ще бъдем враг на Бога. But just like Jesus had to give up His will, we have to give up our will. Но така както Исус си предаде волята на Отец, така и ние трябва да си предадем волята на Отца. And then we can be where He is. И тогава ние можем да бъдем we can be where Jesus is. Такива каквито Исус е. Какъвто е Исус. If you read verses 27 through 29. Сега душата ми е развълнувана. И какво да кажа? Отче, избави ме от този час, но за това дох на този час, Отче, прослужи името си. Тогава дойде глас от небето, и го прослави, и баща го прослави. На това народът, който стоеше там, като чу гласа, каза, гръме. Други пък казаха, ангел му проговори. Now when trouble comes, когато дойде някаква неприятност, it's very easy to say, Father, save me from this trouble. Лесно да се каже, Отче, спаси ми от тази неприятност, този проблем. But maybe you were born for that problem. Но може би вие сте родени точно този проблем. Now, 1 month ago, we celebrated Purim. Преди един месец ние празнувахме Purim. Purim. This is the Feast of Esther. Purim. Yeah. Purim. Yeah. This is the Feast of Esther. Това е тържеството на Естер. Естер. Yes. And Esther was born for trouble. Естер беше родена за неприятности, за проблем. You remember her father and her mother died. Спомнете си, че майка и баща й бяха починали. And she had to be raised by her cousin. And then she was taken to be part of the king's harem. И тогава тя трябваше да бъде взета и да бъде част от харема на краля. She could have said, Father, save me from this trouble. Тя можеше да каже, татко, Отче, спаси ме от тази неприятност. Избави ме. That she was born for that trouble. Но тя беше родена за този проблем. If she had not been there, ако тя не е била там, people of God could not have saved. Тогава Божия народ нямаше да бъде спасен. Sometimes we are born for the trouble. Понякога ние сме родени за точно така. So that the will of God can be done in us. And so that we can bring God's will to the people around us. Now did you notice, by the way, the multitude heard the voice of God and thought it was thunder? This is the fulfillment of what John says earlier about the thunder in Jesus. Това е изпълнение на това, което Джон чу преди това, преди... Remember it says he groaned, but the voice of thunder. Когато започна отгоре да се чу. Когато Исус видял Лазар, че е в гроба, той се смути, думата е същата като гръмотевица, нещо такова. Гръмотевица от небето.
И това беше изпълнение, когато истинската грамотевица дойде, това беше изпълнение на това, което беше преди. Което беше казва Бог. 30-33. Исус Богу рече, този глас не дойде заради мен, но заради вас. Сега е съд над този свят. Сега князът на този свят ще бъде изхвърлен вън. И когато бъда аз издигнат от земята, ще привлека всички при себе си. А като казаше това, той даваше да се разбере от каква смърт щеше да умре. Now, it says here, judgment came. Каза се тук, че дойде осъждението. Now, your Bible says the ruler of this world is cast out. Библията се казва, че управителят на този свят е отхвърлен. But the Greek doesn't say that. Но гръците не го казва това нещо. It says the ruler of the cosmos. При тях се казва управителят на космоса. Which is different than the earth. Което е различно от земята. The devil is not the ruler of the earth. Дяволът не управлява земята. The earth belongs to God. Земята принадлежи на Бога. The devil only rules in the cosmos. Това дяволът управлява само в космоса. You remember there are three heavens. Знаете, че има три небеса. The first heaven is the one we see. Първото, което виждаме. The second heaven is where the devil rules. Второто, където управлява дяволът. And the third heaven is where God rules. Третото, където е нашият Бог. You remember when the angel came to Daniel? Спомни си, когато ангелите дойдоха при Даниел. He had to go through 21 days of fighting in heaven. 21 му бяха необходими, защото имаше битка, преди да дойде до Даниел. Because that was the region where the devil ruled. Защото там е районът, място, където управлява дявол. But because Jesus has been obedient to the Father, но тъй като Исус беше покорен на Отец, now judgment can come against Satan. Judgment, съдба. Judgment can come against Satan. Съдба може да дойде срещу Сатана. Отсъждаме срещу него. Осъждение може да дойде срещу Сатана. Yeah. Because Jesus has been obedient, but Satan has been a rebel. Защото Исус беше покорен на Сатана бунтовник. Now Jesus mentions here a sign that's going to be given. Исус споменава тук един знак, който тепърва ще бъде даден. And he says this sign is he will be lifted up. Този знак ще бъде издигнат. Because we understand this talking about him being lifted up on the cross. Той говори за това, че ще бъде издигнат кръста Голгофския. Let's read verse 34. 12:34. А народът му отговори, ние сме чули от закона, че помазникът пребъдвал довика тогава, как казваш ти, че човешкият син трябва да бъде издигнат. Кой е този човешки син? Now, it's interesting, the crowd understood what Jesus was talking about. Интересно, че тълпата разбраха какво говореше Исус. They realized that Jesus was talking about his death. Те разбраха, че Исус говореше за своята смърт. It's very interesting because the disciples didn't understand that. Много интересно, защото самите ученици не разбраха това, което говореше Исус. And the disciples, the crowd was confused by what Jesus said. И тълпата беше така притеснена от това, което чува. They said, how can you be talking about your death? Как може да говори за своята смърт? Because we know the Messiah will rule for 1,000 years. Защото ние знаем, че Месията ще управлява 1,000 години. This doesn't make any sense to us. Това няма смисъл за нас. They were looking for a Messiah who was going to overthrow the kingdom of Herod. Те очакваха Месията, който да отхвърли владичеството на римляните. Well, in this case I said Herod, but yes, okay, well, that's fine. Also to overthrow the rule of Herod. И съответно ще махне владичеството на Ирод. They wanted to get rid of the Romans. But they also did not want Esau to be ruling over them. Но те също и искаха Исав. They didn't want Esau ruling over them. Исав. They didn't want Herod was from the descendants of Esau, and so they didn't want Herod ruling over them because that meant Esau was ruling over them.
Но те не искат, не са искали да ги управлява, но също и Ирод да не ги управлява. Те не са искали да управлява Ирод, понеже за тях това е значило, понеже Ирод е наследник на Исав, а Исав е противника на Яков. Не, и те са се чувствали още повече потиснати. And so they were looking for Jesus to establish the kingdom of heaven on earth. И те чакат Исус да възстанови кралството тук на земята, тяхното кралство. They wanted God to be ruling from Jerusalem. Те си искали Бог като управлява от Йерусалим. And so they couldn't understand what Jesus was talking about when he talked about his death. И те всъщност не се разбирали какво говори Исус. Now sometimes we can understand prophecy, but place it in the wrong time period. Ние понякога можем да разберем някакво пророчество, но то да е на друг период и време. You know, they knew all the prophecies. Ако те знаеха всички пророчества. They had a plan how it was going to work. Те биха имали план и се знаят как ще работи. They said, God will do this, and then God will do this, and then God will do this. И биха казали, Бог ще направи това, така, така, така в това време. This is how it's going to work. И това би трябвало така да работи. Christians do the same thing. Християните и те го правят по същия начин. And then God says, that's nice, but that's not the way I'm going to do it. Бог казва, да, това е добре, обаче не е начинът по който аз го правя. And if you become very convinced you know how God's going to do something, ако вие сте много убедени как Бог ще направи нещо, God will make sure you're wrong. Бог ще ви покаже, че грешите. Before God can establish the kingdom of heaven on earth, преди Бог да установи царството на небесно царство на земята, He has to establish a people who can rule in that kingdom. Той може да издигне хора, които могат да управляват в това царство. And that's what He's doing for us now. И ето това всъщност Той прави с нас сега. You're supposed to be developing a system inside you. Предполага се, че всеки един трябва да разработи една система вътре в нас, сами за себе си. Where daily you give up your own will. Където всеки ден ние предаваме нашата воля на Бога. So that you're doing the will of God today. Така че и днес да вършим волята на Бога. That brings the kingdom of God into your life today. И тогава в нашия живот идва волята на ние. And when God has a people who can do His will every day, then He can establish His kingdom on this earth. Now let's go to Exodus chapter 12. No, Exodus, Exodus. Говорете на цялото израилево общество, като им кажете на 10-я ден от този месец да се вземат всеки по едно агне, според вашите домове, по едно агне за всеки дом. Но ако домашните са малци на агнето, нека домакинят и най-близкият до къщата му съсед го вземат според броя на хората. Смятайте за агнето според това, което всеки може да изяде. Агнето или ярито ви, нека бъде песен достатък, едногодишно, мъжко, от овцете или от козите да го вземете. И да го пазите до 14-ти ден от същия месец. Тогава цялото общество на израелтяните се прави в домовете си, да го закорят при вечер. Now, 4 days before the Passover. 4 дни преди Пасхата. The Passover lamb is chosen. Избрано е агнето. The father must choose the lamb. Отец трябва да избере агнето. Бащата в семейството трябва да избере агнето. Кое агне да бъде? В семейството трябва да избере агнето. And the father is responsible to make sure that it's a perfect lamb. И бащата е отговорен да бъде избрано най-доброто, без недостатък агне. And he has to keep this lamb for 4 days. И той трябва да държи това агне, да го пази 4 дни. To make sure that there's no hidden blemishes in it. За да е сигурен, че няма никакви недостатъци по него, скрити дори. And after he's kept the lamb for 4 days, he must examine it again. Той трябва пак отново да го провери. Make sure it passes the test. Да го прегледа, за да наистина да е без недостатък. Now Jesus was the Passover lamb. И
всъщност Исус беше Алфа. He was chosen by his father. Той беше избран от отец, от своят отец. I tell you, this is there's no word in Bulgarian I hate more than the word отец. Мразя тази дума в български отец. It is the most horrible word in your language. Because every time you say this word, you separate Tatko in heaven. And you make him this distant, strange thing. When you say Abba, Oche. Ние казваме Абба, татко. Well, you say Abba Oche, but you should be saying Abba Tatko, yes. But when you say Oche, it's just not the same as Tatko. And because what it does is it makes God distant from you. Защото това, което си казвам с това отче, се получава една дистанция между нас и Бога. It's not the same as praying to Tatko. Не същата тая молитвата, не се усеща тая близо с нашия баща. And you lose the concept of the fatherhood of God. И вие изгубвате идеята за бащинство. Отец is just too distant a word. И така отец е една много далечна, отдалечаваща ви от Бога дума. Is this religious word from the Orthodox Church? Това е религиозна дума от православната църква. Добре, благодаря Бог. So the Father in heaven chooses Jesus. И така небесният отец избира Let's see. the Father in heaven chooses Jesus. And he says Jesus is the perfect lamb. И той показва и казва, че Исус е перфектното съвършено агне. But that lamb must be examined. Но това агне трябва да бъде прегледано. Прегледано изцяло. So now let's go back to John chapter 18. And if you read verses 12-14. И заведоха го първо при Анна, защото той беше тъс на Каяфа, който беше първосвещеник през тази година. А Каяфа беше онзи, който беше съветвал юдеите, че е по-добре един човек да загине за юдеите. 24. И Анна го изпрати вързан при първосвещеника Каяфа. So now we have one day before the Passover. This is the day when the lamb is examined. To make sure that it has no imperfection. So Jesus is being examined. So first he's taken to the political head of Israel. Then he's taken to Caiaphas, who is the appointed head of the priesthood. And then you remember he's taken on to see, let's go ahead and read verses 20 to 38. 28-38. Тогава поведоха Исуса от Каяфа в преторията, а беше рано. Но самите не влязоха в преторията, за да не се осквернят, да могат да ядат паската. Тогава Пилат излезе пред тях и каза, какво обвинявате този човек? Колко му казаха, ако не беше той злодей, не бихме го предали на тебе. А Пилат им каза, вземете го вие и го съдете според вашия закон. На нас не е позволено да мъртвим никого, за да се изпълни словото, което изрече Исус, като даваше да се разбере, каква смърт щеше да умре. И той, Пилат, пак влезе в преторията, повика Исус и му каза, ти юдейският цар ли си? Исус отговори,
от себе си ли казваш това или други са ти говорили за мене, когато говори, че аз юдеен съм. Твоят народ и долните свещенците предадоха на мен. Какво си сторил? Исус отговори. Моето царство не е от този свят. Ако беше царството ми от този свят, служителите ми щяха да се борят да не бъде предаден на юдеите. А сега царството ми не е от тук. Затова Пилат му каза, тогава ти цар ли си? Исус отговори. Ти право казваш, че аз съм цар. Аз затова се родих и затова дойдох на света. Да свидетелствам за истината. Всеки, който е от истината, слуша моя глас. Пилат му каза, що е истина? И като рече това, пак излезе при юдеите и им каза, аз не намирам никаква вина у него. Now, why was this necessary? Защо беше необходимо това? Pilate was the political head of the nation. Пилат беше политическата глава на нацията. He represented the Roman government. Той представляваше римското правителство. But Jesus needed to be examined. Но Исус трябваше да бъде прегледан. Because this was the day for the examining of the lamb. Защото това беше денят да се прегледа агнето. And so Jesus was examined and Pilate said, I find no fault. И наистина Исус беше прегледан и Пилат каза, аз не намирам никаква вина в него, нищо. You see what's happening? John 19:14. That's fine. That day, this is the day of the slaughtering of the Passover lamb. Това е денят за подготовката на агнето. And it's a very, very busy day for the Jews. И това е един много натоварен с работа ден за юдеите. This week is the week for cleaning our houses to prepare for Passover. Това е денят, когато се почистваме къщите за подготовка за Пасхата. Actually, we start the whole process about 6 weeks ago. Всъщност ние започваме този процес 6 седмици преди това. Because you have to take all the leaven out of your house. Защото трябва да измъкне всичко от къщи. All the leaven. Квас. Всичкия квас. Yes. Квасът от къщи. Yeah. That means that if you've eaten some bread while sitting on the couch. Това означава, че ако едете хляб, когато сте седнали на дивана. You've got to clean the divan. Could have touched something that had leaven has got to be cleaned. Всичко, което е докоснато поради това, че сте придвижавали мая, трябва да бъде избито, изчистено и справно. It takes days to do this. Това отнема дни, за да го направим, да го чистим. Just think about all your dishes. Мислете за нашите чинии. They've all touched leaven. Те всички, всъщност, чиниите и съдовите са докоснати от мая. Everything's got to be removed. So, 24 hours before the slaughtering of the lamb. И затова 24 часа преди да бъде the killing of the lamb. You make sure that all the leaven is out of your house. Трябва да сте сигурни, че всичко е изнесено и няма стар квас. And then it says it must be out of the land. So the next morning you burn the rest of the leaven. И следващата сутрин вие се изгаря останалата част от маята. Because once you burn it, it's no longer leaven. Защото след като бъде изгорено, вече не е мая. Now, right, you have to be very careful when you're baking bread not to kill the leaven. Затова трябва да внимавате, когато изгаряте хляба, да не убиете. When you're making bread, if you make it the oven too hot, instead of it expanding, it dies. Ако много бързо насопите вътре фурната, изведнъж се вдига и не се получава хляб. Да, да обясним. Значи той каза за това, когато правите хляб, не трябва да е много гореща фурната, защото вместо да се вдигна, той. Да, аз не бях поем предвид.
Затова го изгарят кваса, защото има начин да, да се убие кваса. So on the morning that Jesus was crucified. That is the time when we burn the last of the leaven. So that we get rid of everything that's leaven in our homes. Така че ние си освобождаваме от всичко, което има седокосно от стария квас. И тогава точно и самият Исус е разпънат на кръста. And then in the afternoon of that day, и в следобеда на този ден, all the Passover lambs have to be sacrificed. All the pass. Every Passover lamb has to be sacrificed. Всички пасхални агнета в този ден трябва да бъдат заклани. Точно в този ден. Всички пасхални агнета трябва да бъдат заклани в този ден. If there are 500,000 homes, ако има 500,000 домове, it means 500,000 lambs have to be sacrificed. So you can't kill them all in one minute. И не може да бъдат, не могат да бъдат заклани всички в една минута. So in the afternoon there's about 4 hours where they kill all the lambs. Така че необходими са някакви 4 часа, за да бъдат заклани всичките агнета. But at the time when they start killing the lambs. Но в момента, когато започва се колят тези агнета. That's the time when Jesus dies. Това е времето, когато умира Исус. See, Jesus was doing exactly what was required for the Passover. И виждате, че Исус правеше точно това, което беше необходимо за Пасхата. And then 3 days later, he is resurrected. И 3 дни по-късно той беше възкресен. Just like Lazarus was resurrected 4 days. Както и Лазар беше възкресен на третия ден. Now, it is not enough just to believe in the death of Jesus. Така че не е достатъчно само да се вярва в смъртта на Исус. If Jesus died and was not resurrected, ако Исус умря, но не беше възкресен, then he's no different than any other man. Той не е по-различен от всеки друг човек. But it's not enough just to believe in the death and resurrection of Jesus. Не е достатъчно да се вярва в смъртта и в възкресението на Исус. You have to also believe in your own death and resurrection. Трябва да вярвате в собствената вашата смърт и възкресението си. If you do not believe, you will be resurrected. Ако вие не вярвате, че ще бъдете възкресени, then the death of Jesus has done nothing for you. До тогава смъртта на Исус не е направила нищо за вас. See, the story of Lazarus is that a man was resurrected. Така че историята за Лазар беше, че човек беше възкресен. Jesus was the Son of God. Исус беше Божия син. Lazarus was just a man. Лазар беше просто един човек. You have to also believe that God will resurrect you. Вие трябва да вярвате, че Бог ще ви възкреси вас. And you have to live with the belief and the hope of that resurrection. Вие трябва да живеем и да вярваме с надежда в това възкресение наше. Because if you do not believe, you will be resurrected. Ако вие не вярвате, че вие ще бъдете възкресени. You have not brought salvation to yourself. Вие не сте довели в себе си, не сте си взели спасението за вашия живот. Paul says, work out your salvation. Така че Библията Павел казва, изработвайте спасението си. Every day you have to bring salvation into your life. Всеки ден вие трябва да донасете спасение във вашия живот. You do this by killing your self-will every day. Това вие правите като убивате вашата воля всеки ден. So that you can live that day to do the will of God. Така че да можете да живеете според волята на Бога. But you also have to do this putting yourself to death in this life. Но вие трябва, не всички трябва да направите себе си да ви направи мъртви за този живот. Knowing that after death you will be resurrected again. To live in the kingdom of God. So now you have 2 weeks before you celebrate the resurrection. You have time to think about these things. So that when you celebrate the resurrection of Jesus, you can also be thinking about your own resurrection. And to think, what will happen at that point? Will he say, well done, good and faithful servant?
That's what you want to hear. Това е което той иска да чуе. Дали ние бихме чули това, ела добри и верни слуги? Дали ние ще го чуваме, като го видим? Not everybody will hear that. Не всеки ще чуе това слово на Бога, ела верни мои слуги. Some of the servants will hear, leave. Някои от служителите, слугите на Бога, ще чуят думата за пусни, тръгни си. So now you have something to think about for 2 weeks. Така че всички имаме какво да мислим за тези седмици. Благодаря. Благодаря. Благодаря.